Все повече млади хора у нас се занимават с така нареченото свободно бягане или фриран. Този екстремен начин на живот зарежда с енергия и спомага за доброто здраве и перфектната фигура. Първоначално фриранът е бил използван като заменимо понятие за паркур. Впоследствие обаче фриранърите започват да се интересуват повече от естетическата страна на движенията. Така двата спорта с общ корен се разделят. Фрирана, това представлява нов вид спорт, който събира всички движения, които възможно да се измислят с тялото и ги поставя в градска среда. Заребих с едно клипче и до ден днешен още не съм се отказал въпреки всички контузии. Много млади хора предпочитат да прекарат свободното си време активно. Фриранът за тях не е просто спорт, а изграждане на самосъзнание и начин на живот. Хубаво усеща, като знаеш, че имаш контрол на цялото тяло и можеш да правиш различни неща. Ако искаш да си добър, ти си изграждаш дисциплина, за да ставаш, например, сутрин, за да идваш на тренировки редовно и така нататък. Спираш да пиеш, да пушиш, ако искаш да си наистина добър и да прогресираш. Има много млади хора, които искам да тренират, да спортуват, да не се занимават с глупости. Моите приятели около мене не пушат и не пият. Но как им се отплаща фриранът? Да живея по-пълноценно.